Здравейте ви, боксери, аз съм Бориз 2001 и си дръвча дъвката. И тук при мен е Роско Кила. Здравейте! Този епизод мислим да го направим за правенето на моя сървър. Надявам се Боби 2001 да го качи. Аз пиша DRFTAR там NFC. Удобно ще ми пише. Само да ви кажа ви, боксери, в този клип ще включим нещо много яко. Това се не приемаш ли да си в Team TNT TV? Какво? Приемаш ли да си в Team TNT TV? Да. Добре, сега ще впиша в... най-скоро време ще пиша в Team TNT TV, че Роско участва. В този клип, както ви казах, сега ще построим нов мапа. Боби, я вари да и покажи селото, бе. Добре. Нали знаеш къде е? Там зад спауна. Да, ларп Аз сел. правя спауна. На креатив, разбира се, го правя, защото все пак нали... Трудничко е го правим на... Само ви кажа, като влезете в този сервер ще ви опнем веднага, защото имаме проблем. Не може да... Без да си опнат не може да се тъпа, да сет хоум. Иначе ги има тези плагини. Иначе ги имаме, ако искате, вижте. Влезте поне колкото да видите сервера. Ето вие има сет хоум, ама аз съм оп. Ето като видите съм оп. О, виж какви шарки направих отстрани да свети, бе. Това V-Boxer е моят скин, който само аз виждам и останалите които имат майншафтър. Проксито. И в момента опитам да правя бъхоп. Боби, показа ли селото? Да. Еми, добре, ела да правим и ще ти нещо. Отида да продължавам пътя. Да направя ли завой? Не, дей, чакай, ще реши там какво го направя. Ела и тук да ми помагаш. За това. Тук ли от дълбините? Искам да ви кажа само, че лагна. Да не трошите. Мисъл, тъй като още сега... Още не, багнави се Майнкрафта. Клипа ще фейлне. Какво? Нищо, така продължаваме с клипа. Тъй като плагина се прецака, аз ще търся нов, но... Моля ви се, просто вие и без това ще бъдете на креатив, не трошете примерно спауна това. Иначе има стабелки, защитаване, такива работи. Иначе това рес креате е бърн. Ето рес креате е бърн и не ще, въпреки че имаме тази команда. Да, ще търсим плагини, но моля се те сте такова. Ще ви кажем ако сте разбиращи от сервера, кажете ни как. Дайте ни линк откъде да сложим плагин на ARG Auto Rayon Guard, ако не знаете така се казва, който е нещо като рез, само че защита автоматично. И без брадва и можете да адвате приятели. Това ръгъто, знаеш ли как се казва този плагин? Не, нали това питам ви боксерите, ако знаят да отговорят в коментарите. Да, може да се каже. Кажете, и боксери почти няма шанс това да бъде качено в Team TNT TV. Що е? Защото Team TNT TV не е cool и не мога... Аз обикновено клипсът си качам в YouTube и след това давам линкове в VBOX. Защото в YouTube се кача по-бързо и не отнема време за конвертирането. А директно мога да го гледаш. Team TNT TV това къде е? Какво? Team TNT TV е отбора ни в VBOX. Ако не знаеш. А кой се е включил в него? Аз и Румен. Сам? Да, ти си третия. Да, включите за тези, които са любители пак на Майнкрафт. Ако харесате Майнкрафт, запишете да бъдете от Team TV. Изискванията да сте от
10 до 13 максимум години да играете Майнкрафт от един месец и не за Абе, да... не повече, Майнкрафт, в смисъл, Майнкрафт и отколко да играете, това не е То увлечение. сървър не е за учене на новации, за нубове, за ботове, а е направен за креатив игра, така че почти не трябва да имате познания в Майнкрафт. Ако искате да играете Survival, ни пишете и ние ще ви направим. И си давайте с купетата. Да. И така, отдолу ще напишем ID-та на това на кажуя. Да, и сега ще кажа единственото нещо, което трябва да имате, за да влезете в сървъра, но не е задължително да го имате. Познай кое е това, Росене. Хамачи. Това е задължително. Да. То е за да влезете в Team TV. Като казах, трябва да сте от 10 до 13 години, да си дадете скупето, да никога да не казвате думата Skype, защото Skype е организация за гейски разговори. Да, ние така ще го казваме. А Scoop е истинската програма. Да. И така, също така не е задължително, но е препоръчително да сте качили клипа на Майнкрафт, но не е задължително. Но е препоръчително, защото може да се наложи вие да качвате клипа в TeamTV, защото само аз качвам клипове и Росен е снимал един клип на Life of Speed Drifting. Отни, моля. Аз го изтригвай. Що? Защото е пълен провал. Epic fail. Epic sauce, епичен сос. Мойдапс. Цял тон скелетон, цял тон скелетон, цял тон скелетон. Пред вибоксерите ли се излагаш? Гледай, сега ще го бия този тъпотол. Гледайте какъв тъпотол. Аре бе, плашив. Боби, аз ще направя така. Аз му викам така, бе. Аре миле, плашив. Аре бе, плашив. Плашив. Миле, плашив. Това беше от нас вибоксери. Аз ще пребия този скелетон.